Здравейте, хейтърчета, и добре дошли в моето видео. Нямаше как и аз да не реагирам на драмата с Лава Беар. В това видео ще видите драмата с Лава Беар и другите две момичета в хронологичен ред горе-долу, защото не съм много сигурен. Дали ще успея да ги извадя ред по ред и така. И сега да започнем с първото видео. На Никол. Какво мислите за днешния епизод на драма? Мисля, че прекаляват. Мисля, че наистина трябва да се откажат. Да. Не? Окей. Какво се случи в този епизод? Какво стана? Не знам какво се случва. Не разбирам. Чувстваш ли се продадена? Не. Глупости. Аз искам да започна с последната сцена от драма. Бащата! Спри, аз ще го изиграя. Здравейте, ето ви една роза. О, благодаря, че ми дадохте тази роза. За нищо. Аз съм бащата на Никол. What the fuck? Какво ми има? Защо? И уния двамата влизат. Тате? Мамо? И те такова. Какво трябваше да направят? Вие сте брат и сестра! Какво ви има? Как така преценихте, че това е добра идея? Как така преценявате, че като цяло целият сценарий е добра идея? Защо един реве, всички се мразят, но в момента, в който някой почне да реве and he do this, и тогава вече, не, няма проблем, ние се сдобрихме. Чакай, покажи го хубаво де. Чакай да Ние се сдобрихме, alles good. Искаш ли пуканки? Да, пуканки. Ето пуканки, ма не ги аз, че имаме всичките за целия сезон. В момента не сме Не знам как. Ще пробваш ли? Как мириш? Страхотно! Мириш като ефтин шампон. Да! Като ефтин шампон. Това не трябва да влиза в... Ще влезе. I'm sorry! Защо се включи? I'm sorry. Давай. Пих шампуан. Другите ще са по-добре. Това е ябълка, канела и ванилия. Чакай малко. Ти усети ли как това буквално на развалено степче? Това е сапун за ръце. What the? Тя в бензиностанцията, човек. Да. Това е ефтин сапун за ръце. И някой се изплю отгоре от те. I'm sorry. Той да го отпия. Пробва ли си сапун за ръце в бензиностанция? Чакай само малко. То вкус го знам от някъде, но не мога да сета откъде. Познат ми е. От сампуна в бензиностанцията! Да, доста често ми се случва да си го смуча просто. Да, next one! Стой, боровинка и лайме, това няма как да се сгреши. Що не е ли лаво? Това мирише яко. That's good. Това мирише яко. That's good. Сега остави да е вкусно. Напомня ми на нищо, но не мога да се сетя на какво. Не съответства с цвета си. Мирише на някакви бомбонки. На някакви желирани бомбонки. Май. На лекарство, дето го пих като дете в детската градина. Може да. Това е единственото, което бих изпила до край. That's good. Чак пък good, нали? Но бих го изпила. Имахме общо почти 10 лева за тези 3 неща. 10 лева! Нали искахме да го пробваме? 10 лева. Да бе. Крадат бе. Една тоалетна хартия, 6 ролки. Днес Емилия пожела откланяме се от темата. Да купим спри синя тоалетна хартия за 12 лева. За да си бършем газа в синьо.
вярчета си нюд. Общо взето... Втора част ще коментираме драмата. Ама аз не знам има ли смисъл, то просто... Ще коментираме. Ако не, поне ще ви направим на скетчове. Късте фан. Бай. Като цяло в това видео те коментират някакъв си там епизод на драма и опитват от Лава Бер. Даже едното момиче казва, че единия от Лава Берите би го изпила даже целия, защото я е харесал. Така че не мисля, че просто не им е харесало и за това са казвали, че са повърнали. Според мен наистина, нали, са повърнали, защото с това шега не бива. Но явно все пак Анди Студио и тези другите си мислят, че всеки би шегувал за това, че е повърнал от някаква си напитка и че е много забавно. So much larger than that? Така, в това видео едно от момичетата, мисля, че се казваше Емилия, обяснява, нали, какво им се е случило след като са пили Лава Бер и също обяснява как това не е нормална напитка и че цветовете са странни и нормалните напитки нямат такива цветове, нали, и това със сигурност е вредна напитка. Като цяло мисля, че е права, но много хора не я приемат на сериозно, защото тя се лигави в видеото. Затова тя прави още едно видео, защото майки на нечии деца са и писали да направи видео, в което не крещи, за да може да го покажат на децата си. И да преминаваме към видеото, за което ви говорех. Да. Така, в това видео тя показва ни коментари, които има от хора. Даже имаше един коментар на една майка, която е написала, че детето й е повърнало това. И явно наистина е така, защото коя майка би се шегувала с това, коя майка би излъгала за това. Така че не знам, но като цяло това видео е повече направено, за да може, нали, хората малко или много да го покажат на децата си. Защото предишното тя много се лигавеше, но в това второ видео вече не се лигави толкова това момиче. Също в видеото казват, че са ресърчани по темата и гума, арабика и естер гума много хора са алергични и могат да повърнат от това. Но това се обяснява по-подробно в видеото на Анзо Гало по тази тема. Линк долу в описанието. So much larger than that? Като цяло в това видео двете момичета четат отговорът на Лава Бер, защото те са ми писали там за видеята им и така. Но този отговор 100% е написан с ChatGPT, е така смисъл. Това видео е по-скучно, защото отговорът им е много тъп на Лава Бер. Така че да преминаваме към следващото направо, няма смисъл. So much larger than that? Добре, имам един въпрос. Анди Бияче от кога почна да разбира от бизнес и от напитки, че почна да прави видеа за това? Мисъл, това е Анди Бияча, който на 14 години почна да бие децата в училището си, както ние всички помним. Анди Бияча, дето ви удря със своите юмруци. Ти, братле, от кога започна да разбираш от бизнес и от напитки, от човешкото здраве, човек? От кога, че да почнеш да
налагаш своето мнение навсякъде. Няма как от няколко глътки да повърнеш. Братле, не знам. В смисъл, много хора са се оплакали от това и са повърнали. Не знам, ти ли си тъп, ние ли сме тъпи, кой е тъп. Ама, като цяло, това видео ми дойде много, че ги изкарвате тия момичета от контекст. Така че няма да коментирам видеото. What about you, Theodore? What do you love most about Samantha? Oh, God. She's so many things. I guess that's what I love most about her. You know, she isn't just one thing. She's so much larger than that. Така, като цяло в това видео те отговарят на видеята на Lava Bear и Мексън, което на Мексън беше изтрито видеото, доколкото аз разбрах, защото не го намерих никъде. И също казват там, където са сгрешили Анди Студио, защото не са разбрали, защото явно не са ресърчнали както трябва или просто ги извадили от контекст. Но, нали. Това няма много какво да го коментираме. Показах и няколко коментари, които са отпреди видеото на двете момичета Ерика и Емилия. Си е написано още когато излезе на това видео как са в онази фабрика. Да преминаваме към следващото видео, което е на Линшо и е скетч, в който се подиграват на двете момичета. Което е тъпо и смятам да завършим видеото с този скетч, защото мисля, че след това просто не са правени видеа за това. What about you, Theodore? What do you love most about Samantha? Здравейте, семейство! Весела Коледа! Са подаръци! Ще бъде мама, заповядай. Оро ще дадем на малкия брат. А теб един същия да не се сърди на големия брат. This one's for you. Време е да подложим семейството ми на вкусът на Lava Bear. Харесва ли? Бива всъщност. Ама пробвах Xmas Magic. Вече си ги разменяте. Better. Добре, както виждате, цялото ми семейство се разменя в момента и от Lava Bear. 5 минути по-късно. Добре, той е готов. Тя е готова. Той е готов. Той е готов. Айде, ще започнем с нашата бъдна вечеря. Мина един час откакто семейството ми пробва Lava Bear. Сега няма странични ефекти. Никой не е подвещал. Втори час откакто семейството ми пробва Lava Bear. Ситуацията се влошава. Все още не са повръщали, но не знам какво се случва. Всички се държат много странно. Никога не са се държали така преди. Хора, минаха 3 часа откакто моето семейство консумира Lava Bear. Не знам какво се случва. Това са изключително странни странични ефекти, които преди никога не съм виждала. Какво се случва? Какво се случва? Мамо! Той не е мръднал от 4 часа. Той ме плани. Какво има в тази напитка? Какво има в този Lava Bear? Всички, които не разбраха, видеото беше изцяло с цел шега. Хора, здравето ви не е тренд. Те пак, ако тя ли покисна лоб, не дайте да пиете Lava Bear. Че после Анди Студио ще са виновни. Хора, няма нищо, не го казвам, защото просто ние семейство. Хайде! Весела Коледа, весела Шмоледа. Това видео беше тъпо, нямаше смисъл въобще да ви го пускам, но все пак да го видите, да се информирате колко тъпи скетчове прави Линшо. И весело посрещане на новата година. И това от видеото като цяло. Лека нощ, да спите в кош. Most about her, you know, she isn't just one thing. She's so much